не е Бошлав. Здравейте! Много отдавна имаше едно нещо, което се казваше "това не е Бошлав". Дойде лято, то си стана Бошлав работа и аз го зарязах. Така че добре дошли отново на територията на "това не е Бошлав". И за разлика от нормалния Бошлав, аз няма да говоря и понеже обичам да ми е трудно, обичам да ми е гадно и обичам да се притеснявам, затова избрах с мен в "това не е Бошлав" да бъде един човек, когото винаги съм обичала да слушам в ефира. Обичам да си говоря с него. Дали обичам да ме интервюира е нещо, което ще разберем в края на този епизод. Със сигурност обаче ще кажа не на нещата, от които се страхувам, и ще кажа да ги приема, пък да видим дали ще се получи Бошлав или ще си остане "това не е Бошлав". Така че много ми е приятно да бъда в ефира заедно с Константин Вълков. Много се радвам и аз, че сме заедно, наистина. И аз се подготвих, обаче се опитах да се подготвя по някакъв нетрадиционен начин, защото, както казаш един мой приятел, ти най-много мразиш на света да отидеш в държава, в която влака тръгва на време. Тоест това казва абсолютно всичко. И чудих се, в крайна сметка реших да заложа на традиционното и сега, в този големия дъжд, отидох в книжарница. Книжарница в центъра, в мола в София, защото може да се паркира. И прекарах около 1 час в тази книжарница, разлиствайки книгите. Купих си дори една книга. Между другото, не очаквах, че точно нея ще си купя, подготвяйки се за интервюто с теб. Но тъй като я отворих, има една любима военна операция. Това звучи недобре, защото тя е терористична, но тя в някакъв смисъл ми е една от любимите военни операции. Ентебе, за един отвлечен самолет, който каца в Ентебе и е спасен, т.е. всички са спасени. Между другото, там единствената жертва е брата на Биби Нетаняху, който е премиер на Израел сега. Та книгата е за Шимон Перес и си я купих. Обаче, разхождайки се из тази книжарница, непрекъснато си мислих за думата ритуал. Демек, тия хора, всички, които са написали тези книги, как пишат? Имат ли ритуал в писането? Защото не можеш да произведеш това чудо без влака да тръгва на време, да се върна там, откъдето почнах. Тоест, защото това е работа. Не вярвам, че писането е просто и така. Днес ми се пише, утре не ми се пише. Та при теб имаш ли ритуал? Аз първо искам да те успокоя и мисля, че все повече държави ще ти стават любими, защото дори в Швейцария и Германия влаковете не тръгват на време. Така че може би Япония, Южна Корея, нали, тези Сингапур, може би само там ще остане на разстояние. Аз си мисля, че писането е работа, но понеже писането на истории, дълги, кратки или каквито и да са, изисква емоция. Според мен част от работата е да се настроиш, да влезеш на вълната на тази емоция, за да може евентуално, ако се умееш, тя да достигне и до този, който я чете. Разбира се, че има подготовка, има някакви идеи, и аз, понеже съм от хората, които влаковете не тръгват на време, от същата порода съм, моята подготовка за книгата, за която си говорим, беше съвсем друга. Вратите се отвориха, качих се във влака, започнах и стигнах на съвсем друго място. Аз пък обичам не толкова да не тръгват на време, колкото обичам да се изненадвам къде стигам. Не обичам добре планираните екскурзии, на които знам всеки един миг къде ще отида, какво ще видя, как трябва да го погледна и защо. Аз обичам да се загубвам в непознати места. Първият шок, разбира се, беше заглавието, когато ми прати книгата. Защото моментално, аз ти казах, подменах. Ти си спомних един мой разговор от хилядите с Радосвет, Бог да го прости, който ми казваше, той е много смешен, казва, ти знаеш ли защо Дарик се казва Дарик? И аз тръгвам да мисля, и той ми каза, чакай, първо да ти кажа защо логото е с 3 ръта.
Защото това е радиото на Радосвета. Его, нали, да. Така, но каза, то всяко едно нещо трябва да започва с да, а не с не. В този смисъл, когато видях Неда, си казах, как е възможно да не е Дана, а да е Неда, защо Деси, която самата тя започва с да. Защо започваш с не? Това хубаво име, разбира се. Допреди да напиша Неда, не познавах нито една Неда. Сега вече познавам, може би, защото ги забелязвам. Ние веднъж обядвахме с теб в Дана. Да. По принцип в PR-а или в комуникациите се казва, че трябва да е с да, трябва да е положително, но всяко едно правило си има изключение и едно от най-успешните изключения в бизнеса е impossible is nothing. Нали? Не започва с не, но impossible самото в себе си съдържа не. Иначе аз като човек мисля, че възпитанието позволява на голяма част от нас да казваме да, но никой не ни учи колко е важно да казваме не. И то е важно за нас самите, за отговорността, която поемаме, защото някой път наистина не можеш, не искаш, не можеш. И когато се замислих кое е името, което съдържа в себе си конфликта между двете крайности, защото аз много обичам силно да любя и мразя, стигнах до Неда и много ми хареса това, че тя е Неда. И ако си отворил следващата страница, ще разбереш, че тя е Неда Даневска. Така че фамилията ѝ е с да. И ако сме възпитани и кажем госпожа Даневска, да, не, но иначе Неда. Има много курсове по creative writing, как се превежда на български? Творческо писане. По творческо писане, които изучават началото. Едва ли не дори първото изречение. Снощи прегледах и изключих в кой университет, не си спомням, но става дума за Стареца и морето, първото изречение. За какво ще беше? Не Нежна е нощта, но нещо на Фиджералд, първото изречение. Целият курс се базира на първото изречение. Рових, няма на последното. Докато моите впечатления са, че много хора, почвайки да четат една художествена литература, не разказ за терористичен акт, наистина отварят края. Не трябва да го правят, ама отварят просто да видят думите. Не какво ще се случи от думите. Та при теб ти каза, че си почнала, а краят е отвел на съвсем не рамката. Необходима ли е да имаш, да знаеш какъв ще е края, за да ти е по-лесно или не? Аз мисля, че всеки човек, който пише, има негови си начини. Винаги съм вярвала, че за да се получи едно нещо, трябва да ти е трудно. Смятам, че лесните неща те освобождават от задължението да мислиш и да внимаваш и често можеш да се разсееш и да сбъркаш. Но аз исках да е откровен, интимен разговор и затова започнах с моите мисли за това, защо го правя. Иначе по учебник знам, че имаме 5 секунди да задържим вниманието. Те са в заглавието, корицата и първото изречение. Много хора дори не стигат до първото изречение, те четат отзад. Аз затова отзад съм сложила мнения на едни известни хора. Барем да убедим някой да прочете. Но си мисля, че всеки един човек, независимо дали си е давал сметка или не, в живота си непрекъснато е между не и да. Да отида или да не отида, да си купя ли тези обувки или да не си купя, да напусна ли, да остана ли, да се ожена ли, да имам ли деца, нали? Не е да, не е да, не е да. И накрая то си се завърта и става и се надявам да обърнем внимание на важността както на дато, така и на нето и да знаем, че умните не са тези, които не променят мнението си, а тези, които осъзнават, че в един момент нето може да стане да и това е чудесно. Казваш интимен и трудности. Кое е най-трудно? Да напишеш писмо, да напишеш монолог, да напишеш описание на пътуване?
Мисля, че най-трудно е да напишеш писмо, защото е лично. Монолога може да го напишеш от името на друг човек. Пътепис може да напишеш в сегашно историческо време, нали, планината е там, но писмото няма как да не е от теб. И в книгата на мен това ми беше много важно, да пишат на хартия с химикалка. Защото в цялата книга има много неща от моето детство, които са ми правили впечатление. Не всичките са лични, но никога няма да забравя една красива папка, която ми бяха подарили за писма, с чисто бели листове. Отдолу се слагаше един с начертани линии, за да не кривиш. Писмото се пишеше на чернова, след това се преписваше красиво. И си беше ритуал, такъв, който в момента не можеш да преживееш през новите средства за комуникация. Там всичко е много бързо, много динамично и нямаш време да помислиш, защото според мен в една връзка е много важно да се говори, но е важно и човек да избира думите, защото те остават някъде дълбоко вътре в тебе и те чувъркат. А вината и прошката къде са в книгата? Ами аз мисля, че тя цялата е за прошката. Не знам колко е за вината. Мисля, че едно от най-важните неща, които човек трябва да научи на този свят е първо, че нито един от нас не е толкова важен, че целият свят да е срещу него. Така че каквото и да се случи, то може би не е специално за теб да те накаже, но ти избираш дали да простиш, което не означава да забравиш, което не означава да пренебрегнеш. Означава да си кажеш, че това, което се е случило, е важно, но много по-важно ти е отново да общуваш с даден човек. Много ли е важно да има усмивка, хумор в тежките теми? Аз никога не съм мислила за себе си като човек, който може да разсмива хората. Винаги съм си мислила, че съм някакъв сериозен човек, който говори сериозни неща и затова никой не ме слуша толкова много. До момента, в който един студент след време, като завърши, каза: аз не мога да дойда на вашите лекции, толкова беше смешно. Аз говоря за теории, за комуникация, как може да е смешно? След това една възрастна дама от Стара Загора ми каза, че идва да ме слуша на един фестивал, защото това било най-смешното нещо, което... И аз тогава си казах, може би пък хората се смеят, ако така помнят. И тогава почнах да чета и се оказа, че и през смеха, и през мъката, голямата, всъщност ние произвеждаме едни и същи хормони, които ни помагат да помним. Така че ако можем да запомним през смях уроците и да станем по-добри, що пък да не се смеем? Аз не знам в неда дали има смях. Не смях. Обаче има... сега това може да е събота и неделя, като си пишат тези въпроси, които ти тук виждаш, които аз не виждам. И тъй като бях 2 пъти на кино, заради киномания, и си казвам, ама тази книга е абсолютно кинематографична. Има кинематографичен стил. Така я усетих втория път. Ами радвам се, че си я прочела втория път. Тоест вече имам този път диагонално втория път. Ами има такъв стил кинематографичен. Или вече съзнанието ми беше кинонастроено и си представях, виждах, чувах, гледах по различен начин сцени. Аз в интерес на истината, голяма част от местата, на които тя ходи, които вижда, които преживя нещата, съм ги виждала. И някакси ми беше много приятно в мислите си да се разхождам из тези места през погледа на Неда. Ако е станало кинематографично, значи съм се поразвила малко, защото на времето Богданов и Мисирков ми казаха: Деси, ти имаш двоизмерно виждане. Нали, виждам го за снимка, но не го виждам. Едното е за Мисирков, другото е за Богданов. Не го виждам на видео, нали, с движение, така че може би това е добър знак. Развила съм се.
Тъй като почнах с посещението ми в книжарница и тогава си наумих да те питам колко, ама буквално математически, ако можеш да ми отговориш, колко трябва да пишеш и колко да четеш чужди автор. Имам предвид, ако напишеш 3 страници, трябва ли да прочетеш 9? 3 пъти повече. Аз мисля, че най-малко 3 пъти повече. Най-малко 3. Най-малко 3 пъти повече. И според мен една от големите грешки на хората в днешния свят е, че правим неща без да се интересуваме другите какво правят. За мен всяко едно четене, дори и на книга, която не ти харесва, те учи. И ако ти искаш да пишеш, трябва да можеш да бъдеш човек, който се поставя в обувките на читателя. Няма как да се поставиш в обувките на читателя, ако си само писател. На времето, понеже моята детска мечта е да имам ресторант, така и не се изпътва, защото не мога да готвя. А в ресторанта без готвач, какво правиш? Си бях купила една книга как да управляваме ресторант и там пише поне веднъж седмицата трябва да ядете в ресторант, не вашия. Тоест, за да видиш, да можеш. И това ме връща на любимата ми теория за перформанс. Преживяването не е само моето и твоето. То е и на митето, който е там отзад, на другите, които ще слушат. И ти като го правиш, трябва да мислиш за всички тези хора. Защото то става едно цяло. Иначе сме само аз и ти, и другите защо да се интересуват от това нещо. В библиотеката веднъж срещнах Дмитрий Иванов като студент, рано сутрин, и той търсеше превода на някаква дума. И беше отворил вестници, каза, че си пише и с автора дори, за да намери думата. И от тогава се замислих колко е хубаво да интервюираш преводачи. Обаче, да, те търсят, превеждат и така нататък. Няма ли опасност ти като писател, не като преводач, като четеш много и подсъзнателно да някои пасажи да са повлияни от това, което четеш в момента? Аз мисля, че дори да не четеш, пак нещо ще ти повлияе. Билборд, интервю на Коси Вълков с някой, текст от песен, мирис. Ние сме хора. И затова обикновено казват, или поне мен това сравнение много ми харесва, е, че хората, които пишат, всъщност си крадат истории. И номера не е да открадна твоята цяла история и да я разкажа, а да си взема от тук и да си създам нова история, в която обаче има по парченце от всички. Няма как ти живееш, виждаш, срещаш се с хора, взимаш неща. Добре, тогава какво значи ти като човек, който пише, какво значи фразата по действителен случай? До каква степен е добре да е по-действителен? Моята голяма мечта е да има сериал, който да е по идея на, което съвсем не знам какво значи. По действителен случай, според аз скоро гледах един много хубав сериал и това не го знаех, че след Съединените щати най-големия брой на серийни убийци е в Южна Африка. И целият сериал е за първата профайлърка и всеки един от епизодите е по-действителен случай. Тоест, поне моето обяснение е, че казуса, в случая убийството, убиеца съществува, но автора си е измислил героите, случките от личния живот, влюбванията, защото тя криминалната история без влюбване не става. Но в основата самото престъпление, което се разглежда, е истинско. И това, което после прочетох, е, че всъщност наистина тази преподавателка по криминална психология, която в сериала я извикват да стане първия профайлър, е съществувала и така е станало. Наистина се е превърнала. Сега по-действителен случай означава, че се базираш на някакви реални неща, но не всичко не е документално, но е по-действителен случай. Да не е по-действителен случай. Какво значи стил? Защото днес, заради изкуствен интелект, не съм го опитвал, но мога да взема един текст, да сложа твоята книга и да кажа, пренапиши ми го в стил Бушнакова.
Какво значи стил за теб? Пренаписваш ли някой от нещата? За мен стил означава да прочета нещо и да си кажа, това е Маркес. Без да знам. Да можеш да го разпознаеш. А това хубаво ли е? Това няма ли да те затвори? Всяка следваща книга ще е автоматично разпознаваема. Ами, аз се опитвам във всяка книга да имам нови, наричам ги джиджавки. Първата беше 13 истории за W, като целта беше, докато четеш, да се сетиш коя е думата. Втората бяха истории за R, като добавих и песен, защото думите вече хората се научиха да ги разпознават и трябваше да разберат коя песен звучи в главата ми, докато е писана тази история. Сложих и QR кодчета, за да могат бързо да се сещат. Сега вече е една история и е дълга, но пък тя минава през толкова много места, хора и събития, че са много истории вътре. И има някои неща, които трябва да посетя. Места от Неда, защото тях ги гледах само на картинки. Спираш ли се някога, ако терминологията стане повече? Примерно пиар терминологията стане повече. Да, махнах бая, защото бях пресолила. Бях пресолила. Но аз много обичам ситуационната теория на Джеймс Круник и затова не я оставих цялата. Казват пиарите, че ние повечето теории сме ги заимствали от други места. И ситуационната теория на Джеймс Круник за публиките е една от малкото пиарски теории. Наша си. Плюс това неговата книга беше в основата на бакалавърската ми теза. После, абсолютно неочаквано, на един конгрес в Триесте се запознах с него и дори можах да му задам всички въпроси, които не ми бяха ясни от математическата част на теорията. И тази теория ми е много специална. Хората трудно влизат в нея, но тя е основополагаща за нашата професия. Тоест, човек минава през определени етапи и има определени пречки, които му пречат или го възпират в определен момент да направи нещо. И ако ти като комуникатор не знаеш тези работи, има вероятност всичко да е перфектно, но да няма резултат. Иначе казано, хората да обичат нещо, но да не искат да си го купят или да не знаят, или да не могат. И затова е много важно да знаеш връзката на човека с проблема, това, което го мотивира или би го мотивирало да действа или да не действа, и отношението му към информацията, дали активно търси или е пасивен потребител. Тоест, дали ще отдели време да отвори интернет, да потърси, да прочете, или просто ще скролва и евентуално покрай него ще попадне нещо. Ето сега ми напомняш за нещо. За четивно, защото, добре, ти спестяваш пиар терминология, културни препратки, сигурно история и география. Е възможно да си ги спестила. Да. Обаче, за да е уж по-четивно. Но не е ли също така четивно, ако има, образно казвам, много бележки под черта, които, да, спират ритъма на четене, но пък карат хората да са любопитни или ритъма на четене ти е важен? Разчитам на интелигентността на хората и си мисля, че ако нещо ти стане интересно, в 21 век има 399 000 начина да го разбереш. Плюс това за мен хората имат различно отношение към формата на информацията. За някои би било много по-лесно да потърсят видео и да си пуснат някои от местата и да ги разгледат. Други биха искали да прочитат исторически факти, които някъде могат да намерят. Трети просто ще напишат името на града или на манастира или на реката и ще разгледат снимки в Google Images. Аз не знам кое е и искам това да оставя на, как се казва, на избора на читателя. Добре, ако сега решавам Неда да е силна или да е уязвима, аз наистина не мога да си представя как да я опиша. Ти как решаваш? Тоест, как да постигнеш това, че читателя да разбере, че е силна или че е уязвима?
Кой е твоя начин който нашите слушатели ще видят ще прочитат в книгата? Как мисля, изграждаш този образ? Всеки човек е силен и слаб. Въпросът е в какво си силен и в какво си слаб. И според мен силният човек е този, който познава слабостите си и намира начини да се справи добре за него. И от тази гледна точка аз мисля, че Неда е силна. Но като най-силната скала, тя също може да бъде срутена. И според мен срутването идва от това, което и поднася собственото дете. Както винаги съм се смяла. Света може много да те обича, но никой Добре, не знаеш... майчинството каква роля има в книгата? Според мен голямо. И може би, наблюдавайки напоследък, особено лятно време по плажа, едни майки, които не се занимават с децата. Сякаш не ги искат, сякаш не са ги чакали, сякаш не им пречат. Може би това е някакъв вик, който казва спрете. И менеджерския пост може да почака, и ипотеката може да почака, и новата електрическа кола може да почака. Детето расте и не може да ви чака. То не може. То може да изчака 5 минути. Не може да ви чака 5 години. Има някои неща, които човек безвъзвратно може да загуби и би било хубаво да ни кажат поне, че можем да не ги загубим и да инвестираме в тях. Пред мен е много специално взаимоотношението между една майка и нейните деца. То никога не е гладко. Може би между баща и неговите деца, ама аз като не баща не мога да го определя. Но наистина е важно и не си даваме сметка това, което правим, всъщност как се отразява на психиката на децата ни. Понякога е травмиращо, поне според Фройд, Юнг и всички останали, които се занимават с изследването на човешката душа. Нали винаги казват потърси в детството. И обикновено винаги е виновна майката, защото аз много обичам, тя и в книгата има, обичам имена, значение на думи, знаци. Казват, че гласните всъщност определят душата и в повечето случаи майката отговаря за душевните неща, които се случват в децата, така че тази връзка би трябвало да е важна. За майчинството, значи. Но тук все пак съм длъжна да кажа, че аз смятам, че човек, ако не иска да е майка, е по-добре да не е майка. И не е задължително, не е на всяка цена. Това е отговорност, която трябва да си готов да поемеш и тя не свършва. До края на дните ти си майка. Много ли майки имаше такива на плажа? За съжаление, да. По-рядко имаше майки, които наистина използваха почивката за общуване с децата си. И то се вижда. И едно от нещата, което много ме жегна, беше едно малко дете, не българче, нали, за да не кажа, че обвинявам българите, само, което 7-8 пъти викаше майка си, тя не му обръщаше внимание, защото беше в телефона. И то накрая ревящо отиде при нея и каза: какво трябва да направя, за да ме погледнеш? И мене ми стана ужасно. Защото той ще порасне и няма да иска повече да го гледаме. Но ще запомни, че майка му не го е погледнала. И това може да го направи в пъти по-добър човек, но може и да му създаде проблем. Не знам. Добре, и последният ми въпрос е: ако човек решава да си купи още една книга с твоята, защото отива на гости при двама души, коя да си купи? Коя да е втората? Тоест трябва да има в нашите книжарници. Бих му препоръчала да си купи Любов по време на холера. Ужасно любима моя книга, която също има много неща, които всеки път откривам, независимо за кой път я чета,
Имам чувство, че предишния път някъде съм бляла. А са непрекъснато изкачат някакви дребни. Аз просто много обичам. Почертаваш ли си? Ами аз много не обичам да си чертая по книгите, но лепя листчета и пиша по тях. И затова много, като някой вземе моя книга, казвам, отлепяш, прочиташ, залепяш. Връщаш. И така дадох на една приятелка сега да чете една друга книга, която ми стана. Може би и нея може да си купи човек, защото тя е божествена. На Ерих Емануел Шмидт, госпожа Полански и Шопен. И тя каза, първият път я прочетох, втория път я прочетох, за да видя защо си отбелязала тези неща. Но така си опитомявам книгата. Тя става моя. И след това много лесно мога да се връщам към... Аз имам различни цветове за нещата, които... Въобще, при мен четен... Аз много обичам да чета, много обичам книги, обичам книгите да бъдат красиви и смятам, че те трябва да бъдат скъпи, за да ги обичаме, за да ги пазим и за да им отделяме нужното време. Смятам, че няма книга, която не може да те научи на нищо, защото това означава, че знаеш всичко, което означава, че не си жив човек. Аз съм удивен, например, че когато някоя книга съм си купил не с намерението да прочета веднага, просто защото мисля, че е важна тема. Винаги в някакъв момент и идва времето, когато тя трябва да бъде отворена, прочетена, подчертана. Мисля, че книгите, както и нещата около нас, си намират начин да стигнат до тебе в правилния момент. Аз така преди няколко години аз много обичам да седа в книжарници и да гледам книгите. И си купих една много мъничка книжка, ама като бижу, толкова красиво е направена, на Опра Уинфри. The One Thing I Know For Sure. Аз я купих без да знам вътре какво има. Просто толкова ми хареса как е изработена. И кога дойде времето? Ами на мига, но аз тогава съм я прочела сигурно още не знам колко хиляди пъти. И това, което много ми беше забавно, че тя започва, не помня какво е първото изречение, но с историята, защо го е написала, как отишла да дава интервю, тя, която задава толкова въпроси, всичко вървяло гладко до момента, в който този, който интервюира, не я попитал, ако е едното нещо, което знаеш със сигурност. Тя каза за пецнах, като вика от тогава си казах, че винаги ще знам кое е едното нещо, което знам със сигурност. Ако пак ме попитат, да ме запецна. И мен това много ми хареса, защото това ти показва, че няма безгрешен човек, няма човек, който знае всички отговори. И може би красотата е именно в това да грешим, да се спъваме, да падаме, но да има кой да те повдигне. Всъщност, разходката ми в книжарницата днес ме напрегна, защото горе на трафтовете имаше художествена литература, биографии и така нататък, което ужасно ме обърква и не мога да намеря това, което търся. И винаги ще си спомня една книжарница, в която книгите бяха подредени по там, където се развива действието. По географски принцип. Тоест, ако твоята книга се развива в Бейрут, действието тя е на Б. Туринеда, къде ще отидеш? Така. Не по този принцип. Къде и е мястото в библиотеката на един дом на тази книга, където книгите не са подредени очевидно като в книжарница. Български, чуждестранни, художествена, нон-фикшън, фикшън. Къде е мястото? Аз бих сложила много близо до шкафа, където седат любимите напитки. Там, аз имам такъв шкаф, където седат едни напитки, които много обичам, но не са за всеки ден. Тоест там ми е амаретото за тирамисуто, там са ми едни такива по-специални неща. Някъде до тези напитки бих си я сложила Неда. Добре. И последно, вече последен въпрос. Има ли част от деня, в който не е добре да се чете книгата? Аз не мога да си представя човек, който сутрин, докато си пие кафето, чете книга. Има такива. Сигурно има такива. Според мен
може да се чете в метрото, тя е такъв джобен формат, така че може да влезе вече, в джоба. Да, тук вече стигаме и до последния ми разказ от днес, който отивайки за книжарницата, един възрастен господин четеше книга и тъй като ми се стори българска книга и се извиних много, казах така и така, аз ще правя едно интервю сега с автор на книга и ако не искате, не ми казвайте, но какво четете? И той с такава наслада отвори и на корицата пишеше. Той беше възрастен, наистина, много възрастен. 80 годишен сигурно. Наказателно право. Аз мисля, че всеки си има негов момент на четене. Така че човека сутрин, явно сутрините са за четене на наказателно право. Ако ти предстои изпит по наказателно право или си адвокат и трябва да си припомниш някои неща, може би сутринта е време да прочетеш. Добре. Но след обед се с тирамисуто ми звучи добре. Аз си го представям с тирамису, вътре има много вино, така че може и с вино, някакви други неща. Може и в самолета, на път за някъде, може и на плажа, може и докато си пиеш чая с ром и си почиваш от ските. Където ти дойде вдъхновението за четене. Професор Бушнакова, благодаря. И аз благодаря.